Добро утро, точно в 9. Вие сте с новините по света у нас. Аз съм Ангел Бончев. Енергетиката, както у нас, така и в Европейския съюз, изпитва изключително трудности. И доминиращият факт е руската агресия в Украина, заяви в денят. Започва председателят на Комисията за енергийно и водно регулиране Иван Иванов. Регулаторът е само една от институциите, които имат отношение към енергетиката и цените, а специално към природния газ. Има ограничени правомощия, защото не определя, а единствено утвърждава цените. Иванов каза още, че връщането му в КЕВР е било неочаквано за него. По думите му, това се дължи на недостатъчната юридическа компетентност на екипа на управляващите, които са допуснали груба грешка, тъй като по време на висяща процедура за избор на председател промениха закона за енергетиката. Със сигурност може да се каже, че енергетиката, както в България, така и в Европейския съюз, изпитва изключителни трудности. Доминиращия фактор, безспорно, е агресията на Русия в Украина и поради това, че Владимир Путин не можа да постигне своите цели за бърза военна победа, въведе, както се казва, в конфликта най-силното си икономическо оръжие, това са доставките на природен газ. Част от европейските страни, сред които, разбира се, и България, са силно зависими от доставките на руския газ. Поради което намалените доставки, а дори и прекъснатите за някои страни като България, доведоха първо до много сериозно повишаване цената на природния газ, оттам последващо повишаване цената на електроенергията с всичките негативни последици за икономиките, а и за бита на страните от Европейския съюз. Експерти ще влязат днес в оръжейните складове край Карнобат, в които на 31 юли имаше взривове и пожар. Взривовете са били предшествани от пожар в една от четирите сгради на фирма Емко, собственост на оръжейния търговец Емилиан Гебрев. Няма жертви и пострадали при инцидента. Достъпът до складовете с боеприпаси беше невъзможен, тъй като според указанията разследващите не могат да влязат на терен първите 72 часа след взрива. Затова до вчера работата им се провеждаше дистанционно с разпити на свидетели и оглед на записите от охранителните камери и чрез дрон. Зрелищна гонка в Пловдив вчера следобед. Другира младеж се опита да попречи на полицейска проверка за алкохол и наркотици, като избяга с колата си от паркинга на път на полиция в града. След продължило няколко минути преследване с полицаите, младежът се забил в бетонни кошчета и сакси в двора на КАТ и е бил арестуван. Както още вчера ви съобщихме, младият мъж е бил на пункта за регистрация на превозни средства. Докато са обработвали документите му, служителите от път на полиция са забелязали, че мъжът е във видимо неадекватно състояние. Поканили се го да бъде тестван за алкохол и наркотици. Той отказал, качил се на колата и се опитал да избяга в посока близкия пазар. След това се завил отново към сградата на КАТ, където не е успял да спре веднага и се е забил с автомобила си в бетонни сакси и кош за букул. Както видяхте от кадрите, един от полицаите е счупил стъклото на колата му, за да го извадят навън, където е бил и тестван. Пробата му за алкохол е отрицателна, но тестът за наркотици е отчел употреба на амфетамини. Младежът е задържан, а тъй като не се е подчинил на полицейско разпореждане. По случай е образувано бързо полицейско производство, а задържаният се оказва с отнета книжка и с множество актове. Днес очаква прокуратурата да даде повече подробности именно по този случай. Близо 2000 са новите случаи на коронавирус у нас за последните 24 часа. Положителни са 25% на 100 от направените на 7700 теста. Най-много са новите случаи в София. 490 следват областите Бургас, 179 и Варна са 160 ново инфектирани. В болница се лекуват 1040 души, 58 са в интензивно отделение, като излекувани за 24 часа са отчетени 1125 души. Починалите са 10. От утре на територията на София се въвеждат нови мерки срещу разпространението на коронавируса. Всички лица, когато се намират в закрити места, които са достъпни за гражданите или предназначени за обществено ползване, задължително
трябва да бъдат с маска. И въпреки многото нови случаи на COVID, по данни на професор доктор Тодор Кантарджиев, който изнесе в денят започва последната седмица, имаме намаляващ темп на увеличаването на бройката новозаразени. Забавянето според него е заради въведените мерки. Осложненията са много малко и болничните легла, които имахме готовност, които миналите години бяха няколко хиляди, си спомняте. Сега са почти 1000 заети легла, интензивните легла са малко, но това, което ни притеснява нас в столицата, че се увеличават повикванията на бърза помощ във връзка с състояния, свързани с COVID. Най-важното, ако питате мене, казвам го като гражданин, не като човек издаваш заповеди, проветряване. Водещата новина от света продължава покачването на напрежението между Пекин и Вашингтон заради посещението на Нанси Пелоси в Тайван. Председателят на Камерата на представителите на обиколка в Азия, като вчера следобед пристигна на необявена, но очаквана визита в Тайпе. Реакцията на Китай. Военновъздушните и военноморски учения около Тайван, икономически санкции срещу острова под формата на забрана за внос на стоки и привикване на американския посланик в Пекин. Китайското външно министерство е връчило протестна нота на дипломата и го е предупредило, че Вашингтон трябва да се въздържа от опити за провокации. Настояват и да спре оказването на подкрепа за силите за независимост на острова. Визитата на Пелоси е определена като шокираща, а Китай се е заканил, че няма да остави случилото се без последствия. Нанси Пелоси държа реч пред парламента на самоуправляващия се остров. Там тя заяви, че Вашингтон подкрепя правото на Тайван да се отбранява. Официално Съединените щати не са признали Тайван, който се е смятан от Пекин за китайска територия. Пелоси се срещна и с президента Цай Ингвен, а преди да отпътува, ще разговаря и с природозащитници. А сега останете с прогнозата за времето, ще ни я представи Влади Ковачев.